искаме да научим децата си да разпознават емоцията си. Помагаме им, назоваваме начина, по който се чувстват, опитваме се да им даваме емпатия. А не знаем ние самите как се чувстваме понякога. Пренебрегваме собствените си чувства и емоции. Няма как да научим децата си на нещо само на теория, без те самите да го виждат на практика. Ако ние самите не знаем как се чувстваме в съответния момент, не обръщаме внимание на нашите емоции и на нашите нужди, ние всъщност не им го показваме на практика. Това, което може да направите първо, е да сте много по-осъзнати за вашите собствени емоции и чувства. Следващия път, когато се ядосате, назовете го, дори и пред детето. Може да кажете нещо от рода на, в зависимост от възрастта на детето. Мама, много се ядоса. Имам нужда само от миг, за да си поема въздух. Сега се връщам. Дори не е нужно понякога да излизате от стаята. Ако дори това ви е трудно, поне го признайте пред вас самите. Но не е нужно да го казвате, но отбележете този момент, за да може после да се върнете към него и да си го преработите, да видите кое е това нещо, което всъщност ви е ядосал. Защото много често не е детето, а е нещо вътре в нас самите. Дали ще сме преуморени, дали ще имаме твърде много задачи, стрес, ангажименти и какво ли още не. И реакцията на детето е всъщност само нещото, което е провокирало нашата чаша да прелее, образно казано. С пожелание за много по-осъзнати дни. Усмихнат ден ви пожелавам.